Следващия разговор започваме с едно много подходящо и правилно, т.е. не правилно, така добре звучащо заглавие от Медиапул. Седмица преди местния вод гербери се хванаха за гушите в Кюстендил. На 13 май в Кюстендил ще гласуват отново, след като се оказа, че изборите им за общински съветници не са приемливи от гледна точка на закона и бяха отменени от Върховния административен съд. Изборите в Кюстендил ще се наблюдават отново от доброволците на Института за развитие на публичната среда. С председателя на Института Антоанета Цонева ще говорим сега в Преди всички. Здравейте! Добро утро, здравейте! Предчувствие за драматични избори може да се открие в това заглавие на колегите. Определено предизборната кампания в Кюстендил от вчера навлезе в горещата си фаза. Явяващите се на избори започнаха с много остри предизборни послания. И както се казва, ще бъде конфронтационна. Да, и с високопоставено посещение на представител на партия ГЕРБ, председателя на предизборния щаб. Поне това става ясно от публикацията, че е наминал оттам Цветан Цветанов. И защо партията на властта като цяло таргетира много силно Кюстендил. Знаете, че там имаше изнесено заседание на Министерски съвет с знаменателна реч и послание от самия министър-председател, какво трябва да правят хората и да мислят, когато избират. Министъра на вътрешните работи не е за първи път в рамките на тази кампания в Кюстендил, след като представи като шеф на щаба листата на съветниците преди време. Вчера той проведе и среща заедно с депутати от ГЕРБ в ромската махала в квартал Изгрев. Какво ще прави вашия институт с предчувствието, че работа ще има много? Това, което ние ще правим, е да следваме класическата методология за независимо наблюдение на избори, да бъдем съвършено неутрални и да се опитаме да оценим определени аспекти на изборния процес. Това, което в момента правим, е да наблюдаваме през медиен мониторинг и наши представители там как тече предизборната кампания. Това, което ни интересува, е какво ще бъде качеството на самият изборен процес. Както казахте, изборите бяха касирани и не само за общински съветници, а на 22 април се провеждаха и избори за кметове на кметства в две от селата, които вече минаха, поради много сериозни нарушения на изборния процес, едно от които беше невписване на егенета в избирателните списъци. Всъщност Върховният административен съд касира изборите. Така наречените частични избори изглеждат по-малко атрактивни, някак по-малко събират вниманието, може би защото става дума за отделни регионални проблеми. Въпреки това, вие ще поддържате ли стандарта, който имахте по време на изборите 2 в 1? Да, това са нашите намерения. Използвам вашия ефир да призова всички, които са заинтересовани, да използват нашата интернет платформа Карта на нарушенията за честни избори, която много лесно могат да намерят в интернет, като изпишат за честни избори в Google и да изпращат своите сигнали, за да можем ние да имаме актуална информация за това какво се случва още на този етап. Иначе ще бъдем в Кюстендил още от 11, за да разпределим своите усилия. И тук използвам възможността да благодаря и на хората, и организациите, които ни подкрепят. Гражданската работилница и Тръста за Централна и Източна Европа. Изборите ще са по старите правила. Все още чакаме големи анализ и намеренията за промени в законодателството следствие от това, което преживя държавата 2 в 1 миналата година. Има обаче от вчера някакви заявки, които дойдоха по линия на външния министър и са резултат от препоръките, които ни отправи Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Как коментирате на първо четене това, което той заяви вчера пред репортери в Министерския съвет? За съжаление, аз не познавам целият доклад, тъй като вчера не можахме да достигнем до него въпреки нашите усилия, но това, което виждам като отразяване в медиите и от това, което външният министър е казал, определени препоръки на ОССЕ са адресирани и те трябва да намерят отражение в законодателството. Това, заради което ние
имаме частично удовлетворение, това, че категорично се заявява, че протоколите на Централната избирателна комисия, т.е. нейните стенограми, ще бъдат публични, т.е. ще се публикуват и това трябва да бъде записано в закона. Но това, което предстои днес, което е още по-важно, е, че в правната комисия ще бъде разгледана позицията, становище всъщност, което ще се предложи от мнозинството по отношение на тези препоръки, което всъщност ще бъде ключово с оглед на това какъв обем от поправки ще настъпят в изборния кодекс. Ние ще следим внимателно това, което се случва. Но, Силвия, нека да не забрави нещо друго, да честитя на теб и на екипа ти Деня на свободните медии. Ние след малко ще говорим за медиите, да. 3 май, казвам го не случайно, защото медиите са много важен елемент от предизборните кампании, пък и много голяма част от критиките и препоръките са свързани именно с медийното отразяване. И с употребата на медиите, за която ще говорим, между другото. За да излезем от малко по-така свързаната с работата ни тема, да ви върна към доклада. Изборна администрация, многократно това се е посочвало като панацея за решаването на куп проблеми. Това анонсира вчера като идея и външния министър. Това според вас ще промени ли хаоса, който следим по изборите? Това, което се препоръчва е да има администрация към Централната избирателна комисия, защото комисията в момента, поне тя оценявайки сама своята работа, а и ние давайки подобна оценка, няма достатъчно капацитет, за да може да инвестира достатъчно доверие в изборният процес. Има множество проблеми, свързани с това. Например, това, че изборният кодекс директно преписва норми от предишни закони, когато Централната избирателна комисия адхок се създаваше за всеки един избор, е направил драматичен пропуск, а именно това, че Централната избирателна комисия няма на практика автономен бюджет. В момента се наблюдават много сериозни затруднения именно заради това, защото бюджетът засяга само редовните избори. А пък всъщност това, което се случва междувременно, в България традиционно се провеждат множество частични нови избори и на практика те остават недостатъчно обезпечени. Именно обучение на избирателни комисии, кампания за активност на избирателите, всичко това в България е доста силно игнорирано и поради това, че всъщност самата държава не се ангажира с достатъчно финансово обезпечаване. Смята се, че и ние сме поддръжници на тази теза, е много важно Централната избирателна комисия да има пълен контрол и автономност по отношение на бюджета на изборите, защото прави впечатление, че тази Централна избирателна комисия няма достатъчно ясно изразен профил, лице, не присъства в самия разговор за свободата и честността на изборния процес, като че ли върху нея се оказват определен натиск по различни начини, служебен, административен и така нататък, което на практика представлява много сериозен проблем. Знаете, това, което и като проблем възникна по отношение на председателя на Централната избирателна комисия, във връзка с това, че тя е наказателен съдия. Ти много добре познаваш този казус. Имаше отводи по дела, да. Точно така. Ние многократно сме повтаряли, че ако Централната избирателна комисия стане постоянно действащ орган, т.е. нейните членове не трябва да заемат. Да, всъщност тя колко е постоянно действащ, като хора, те се събират около избори само и през другото време си работят това, което си работят. През другото време по някакъв график, както е в момента, се събират на заседания, за да взимат определени решения. Но ето погледнете какво се случва. В Централната избирателна комисия има действащи магистрати. Това вече само по себе си е достатъчно основа за възникване на конфликт на интереси. Или аз не бих казала със сигурност конфликт на интереси, но бих могла да кажа, че има страни в процесите, които могат да се възползват от това и винаги да елиминират един съдия с аргумента, че той е избран от някаква квота. Така и тази гледна точка трябва да има към темата. А и не е желателно по принцип представители на, според мен, на
съдебната власт да бъдат посочвани в такива органи и квоти на политически. Такава е формулата, за съжаление, така се избират. Не, всъщност трябва да се направи следното. Тъй като към самите членове на Централната избирателна комисия няма ясни изисквания. Знаете, че те се посочват от политическите сили след консултации и с указ на президента се назначават. Това, което ние бихме искали да се случи, е много ясно да се очертае профила на хората, които трябва да участват в тази и могат да участват в Централната избирателна комисия. Едно и втори път мотивите за назначенията им да имат публичен характер, а да не представляват само една спогодба между политическите сили и в крайна сметка да видим един орган, който по един или друг начин не е беззъб. Да видим какво ще реши парламентарната комисия в отговор на критиките, която днес ще обсъжда. Всъщност не знаем дали ще обсъжда днес, тъй като стана ясно, че в момента приоритет на парламента е да приеме закона за гражданската конфискация, поради което падат и заседания на комисията, но това е, както се каза подробност, Антоанета Цонева, 10 дни преди изборите в Кюстендил, избори, които доброволците на Института за развитие на публичната среда ще наблюдават.